Фолклорна усмивка. Скъпи приятели, след броени минути започва третия заключителен концерт, част от тази годишното 18-то издание на Международен фолклорен фестивал Малешево пее и танцува село Микрево 2023. Тази вечер ще се случат изключително много ключови и знакови моменти за историята на фестивала, които от утре вече ще ги напишем в неговия летопис. А именно ще разберем кои са най-добре представилите се лауреати от конкурсната тридневна програма тук на територията на фестивала, кой ще вземе голямата статуетка и разбира се, ще празнуваме заедно и с участниците от чужбина. И не само това, гвозда и акцент в третия закриваш концерт ще бъдат любимките от ефира на Фен Фолк ТВ, Ива и Велислава Костадинови, както и фолклорен ансамбъл Тракия. Много гости, изключително много изненади, всички се вълнуваме и тръпнем с положителна емоция и очакване това, което ще се случи именно след броени минути тук на сцената зад мен на площад Братя Миладинови. Има и още, какво е то, нека заедно с вас да го проследим в следващите минути. Фолклорна усмивка. Фолклорна усмивка. Фолклорна усмивка. Господин Любомир Мариански, здравейте! Честито закриване на 18-то издание на Международен фолклорен фестивал Малешево пее и танцува. Как сте? Здравейте! Ми, принципно, щом е закриване, би трябвало да сме уморени, но умората е сладка и приятна. Завърши поредното издание на фолклорния ни фестивал. Отново с страхотни участници, страхотни групи. Всички зрители видяха през тези три дни за какво става въпрос. Много се радвам, че фолклора, изкуството в България все още е живо. И поздравявам всички участници, всички наградени. И се надявам в следващите издания да бъдат още по-подготвени, още по-мобилизирани и
ведри за нови и нови постижения. Каква е равносметката от трите конкурсни дни? Какво видяхте и чухте тази година? Както всяка година, фестивала има своите нови открития, има своите нови герои. Лично ние сме впечатлени, жури, публика гледам, специално от гостите, двата ансамбъла, които така се откроиха от гостите, бяха хърватския ансамбъл от град Осиек и ансамбъл фолклорно студио Блажевски от град Скопия, Република Македония, на изключително високо ниво. А приятната изненада за всички нас, специално журито, е танцов състав от град Париж, Франция, съставен изцяло и предимно от български момчета и момичета, с подкрепата, разбира се, което е още по-приятно, с подкрепата на френски техни приятели и съмишленици, едно страхотно представяне. Казвам съвсем отговорно, на това представяне могат да завидят голяма част и от българските състави. Споменахте състави. Вашия съвет към колегите, художествени ръководители, вокални педагози. Тази година това, което представиха пред вас и колегите от конкурсното жури, за какво трябва да внимава следващата година, на какво да наблегнат? Преди всичко да бъдат здрави, да работят целенасочено и с децата. Децата са нашето бъдеще и работата с тях да доставя удоволствие не само на децата, но и на нас като ръководители, и да има повече такива форуми, на които нашите деца да се изявяват, да показват своите качества, своята дарба, въобще изкуството, с което се занимават. Аз искам да благодаря от името на екипа на FanFolk TV, че за поредна година отново бяхме заедно, господин Мариански. Живи и здрави, Бог да бъде с всички нас и до 2024 година. Амин, дай Боже, да си пожелаем следващото издание да просъществува както до сега винаги в една такава хубава атмосфера, и не случайно впечатленията и на повечето участници, пристигащи не само от различни краища на Европа, но и от нашите далечни краища на страната, казват: някак си има нещо магнетично в този фестивал. И аз благодаря на вас като наши медийни партньори за това, че с вашата подкрепа, с вашите телевизионни предавания успявате да предадете тази атмосфера, а и сигурно да заразиме и хората, които не са идвали, и да ги поканиме за до година да дойдат и да участват. Късмет и успех! Късмет и на вас, благодаря ви! Фолклорна усмивка.
усмивка. Остават броени минути до закриването на 18-то издание на Международен фолклорен фестивал Малешево пее и танцува 2023-та. И както подобава, гвозда и акцент в празничната програма да закрият този тридневен празник на българския фолклор. Честа се падна тази година на Ива и Велислава Костадинови. Момичета, здравейте! Как сте? Драго ми е да ви видя! Щом сме около тебе, се чувстваме прекрасно. След като бяхме поканени да закрием последната вечер с нашите изпълнения, се чувстваме безкрайно щастливи и за нас е огромна чест. Благодарим на организаторите за поканата и ще дадем всичко от себе си, всички да празнуват в ритъма на българския фолклор и ще изпеем ни от най-хубавите си песни. Вели, как се чувстваш? Ами, както всеки път се чувствам развълнувана. Така, нямам търпение да се качим на сцената, да усетим енергията на публиката, да се усмихнем, да се зарадваме и да си направим един прекрасен празник. Припомнете ми, ако греша, това е ваше първо идване тук? Абсолютно, да, първо идване, отговорно ние. Но пък се чувстваме много добре. Да. Атмосферата. Видяхме, гледахме предните вечери, излъчването на живо по FanFolk TV. Бяхте прекрасни всички наши колеги. Стояне просто играла съм хора в къщи, в хола на твоите песни. И се надяваме сега и при нас да стане един фолклорен купон. Нека бъде да се вдигнем и да ритнем свети към просторите. Да поговорим за последните ви проекти, етнопроектите и фолклорните проекти. Пътувате доста по участия, летния сезон беше изключително натоварен за вас. Какво ви казват хората като обратна връзка? Коя от песните се откроява? Ами всички песни са си, как да кажа, сами по достоинство обичани от хората, защото ние се стараем да има разнообразие. Реално наистина има за всеки по нещо. И всеки един човек си има нещо, което си харесва. Например, Малка мума много ми хареса, че, защото дайчовата Никитка Калеш Кирчо от Битола, по принцип е топ дайчовото от нашия репертуар, но Малка мума сега я поизмести и аз много се радвам, защото много, много ми харесва песента. Наистина, безкрайно любима ми стана. Хубаво е, когато правиш нещо ново и то веднага бива оценено и се харесва от хората. Нас това много ни радва. Така че, както каза Ивчето, наистина има за всеки по нещо и всеки си има някаква любима песен, а пък ние се опитваме на всяко участие, така ако може на всеки да изпеем любимата песен, за да се зарадваме. Мен това пък, което много ме радва. Гледам последните една-две години, трупате все повече последователи сред младото поколение.
Не говорим само за тази таргет група, нали, както казват, фолклора се слуша от по-олегналите хора, вече с опит в житейския си живот, с семейства устроени, нали, но в крайна сметка младите много предпочитат и децата страшно много ви харесват. Ами, това е така, ама виж, ние с теб се срещаме по различни фестивали, виж колко много млади дечица има, които и пеят, и танцуват, и са си избрали фолклора, и те си го развиват, продължават, нали, това, което ние с теб правим, което е безкрайно хубаво, и всъщност ето тези фестивали са едно такова голямо доказателство. Тях са стимул и трябва да наистина ние да ги подкрепяме, да им даваме кураж, за да може да тръгнат по този път. И поздравления на всички организатори на такива прекрасни фестивали, че по този начин дават стимул, вдъхновение на младите хора да се захванат, да излязат на сцената, да покажат красотата на българския фолклор. Между другото, сега ми хрумна един доста интересен въпрос. Ако сте на мястото на всички тези самодейни изпълнители и тук, които участват в конкурсната програма, да се поставим, че сте на тяхно място и сега в този момент стъпвате тук в третия конкурсен ден, каква песен бихте избрали да се явите? Или коя по-скоро? Коя? Бих заложила със сигурност на нещо с смесен ритъм. Нещо безмензурно в началото и след това да влезе в ритъм. Нещо малко по-нестандартно. Усмивката на Вели говори друго или? Ами да, защото все пак аз съм съгласна с Кака, ние имаме еднакво виждане. Той заради това така сме се спяли и си работим заедно и сме си в живота заедно. Слушаме се, да. Но да. Добра идея. Хареса ми. Разбира се, че е добра идея да има, да е нещо по-интересно. Унедини рани двори, велики ткица. Какво беше лятото за Ива и Велислава? Динамично, изпълнено с прекрасни срещи с нашата прекрасна публика, много вдъхновено именно заради тези срещи и силно се надяваме до година плода на тези срещи да дойдеш, да заповядаш на едно прекрасно събитие, да ни вземеш интервю, да водиш. Виж, от сега имаш покана. Да. Това е и пред камерата. Вече е записано, да. Да правим един прекрасен празник именно от това вдъхновение, което сме получили ние през лятото. Пак казвам, лятото, най-хубавият ви спомен, така, който ще запечатате от това лято? Това, което най-много готино, трайно останало в съзнанието ви като спомен? Срещите с най-малките ни почитатели. Това и аз щях да кажа, да. Много това лято. И получихме безкрайно много подаръци от тях, които сме си нагласили на работа.
работното място с едни писма, пък не само картинки, просто... Играчки, послания и те още не могат да пишат някои, обаче такива мили неща са написали, че просто... Старали са се наистина и тази обич, нали? Знаем, детската обич е най-чиста. Няма как да... Това е истинското, да. Мисля така да обобщим нашето интервю, пак да кажем за всички наши зрители, тъй като те вече изгледаха с удоволствие предаването, което направихме специално с вас и с Гунче по повод концерта в НДК, но може би това е най-голямата награда за 15 години равносметка точно в този момент. И именно това, което казахте току-що. Обратната връзка от страна на вашите почитатели. Абсолютно. Благодарим на нашите почитатели за обратната връзка, за всичко, което ни дават като емоция, защото това е нашият стимул и заряд. Винаги сме го казвали и смятаме, че ще продължаваме да го казваме, защото това е наистина най-важното нещо. Благодарим на организаторите, че сме тук тази вечер и че ще се срещнем с нова публика и ще се постараем да направим всичко възможно, да стане една много красива вечер. Роселина Джанам, Росен, брала Денго, брала Джанам, два китила, Денго, брала Джанам, два китила. Усмивка. За всички пропуснали това предаване, може да го гледате отново и отново. Как да стане това, като се абонирате за нашия официален YouTube канал FanFolk TV с големи букви на латиница. Следвайте вашите любими фолклорни изпълнители в нашия официален Facebook профил FanFolk TV с големи букви на латиница или в нашия официален Instagram профил FanFolk TV с лято с малки букви на латиница. За всички предстоящи премиери и фестивали, които отразяваме в ефира на нашата телевизия, на www.fanfolktv.bg. Фолклорна усмивка.